И здравейте хора, аз съм Ена Соля 3 и днеска правиме епизод първи на Outlast Whistleblower. Играл съм на съвсем малко. Така. Да, в момента ще играем една от най-страшните и най-извратената игра. Така. Много владници стават в играта. Затова си пригответе памперсите. Не, без къса. Където сега един ще даде един шамар. Не се събуждаме обаче, били са или какво са не правили, не знам. Много макив. И такива с противогазните маски. Да, бе. Събудите шамара. То са близо ли ми сега? Баси ги. Kind of busy here. It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. We hope. You're not happy about it? No. Shit. Shit. Come on. Става една камера под ляво. И какво би трябвало да сега да какво се чудя? Добре, по-късно. Какво чак? Какво? Не можах да прочита. Тук реално ние сме някакъв техник, дето тук имаме програмист ли нещо такова и му правиме глупостите. Сега един ще не извика. И тук пишем реално историята. Какво се случва в това. В болница или който. Нещо такова съм мисля, че болница беше. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Много си грозен. What are you doing in here anyway? Сега ще видите един полицай, едно полицай. You're Wayland Park, aren't you? Why weren't you answering the page? Вижте, те са еднакви тест. Гледате ли? Виждате ли? Команда да отворя. Това да се пази. Да се отворим вратата, да се затворим, защото сме културни хора. Какво правите, бе? Чертайте нещо. Christ, Wayland, hurry up. They're waiting on you. Благодаря. Много си грозен. Камера, виж ме. Как ти е? Виждам се сянката. They've got Gluskin out of his cell. Page him Седи again. на кърчето. Finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. Ай, сега тук ще им I don't need another програмирам сигурно нещо. Mr. Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Давай. Давай. И те се знаят дето виждат. Steve? fMRI is still dark. И те You're дето doubting our пуснаха friend, сега Mr. тук Wayland що. Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and Някъде до тук бях стигнал. Fuck me, they're И bringing тук водиха мисля, че един. И той не скачаше. Да. Значи тук се инсталира нещо. Да. Най ти помогна.
То с голи беше, бе. То с голи, бе. Hey, calm yourself. This is a high По-спокойно, security. It's all right, Agent. Mr. Park То is с много... I'm sure he's сърдит still нещо. calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. Сега тук би трябва да го видим. Оси. Arterial spin labeling is back online. Значи го. Good thing. Тук съм пъхнали някакви кабели в стата. You're finished, Mr. Wayland Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Добре. Те много ме приличат на някакви They only give me маймуни. categorical data. Добре, както и да е. Проверям се. Ай, чао, Грозен. Дори тук съм играл. Някъде. Да, по-на татък, че съм играл. Малко съм играл всъщност. Ето, отварям си вратичката и отиваме да се работим пак на хатър. Седи, сега му потое. Mr. Wayland Park. Consulting contract 8208. О, то сега не разбра, че With a level 3 ще ме... security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is Много лошо. И това ще е за клипа. Довиждане от мене. Аз бях 1123. И надявам се да ви е харесал. Ако ви хареса, лайквайте. Ако искате още такива клипа, абонирайте се и довиждане от мене.